Приоритет на правителството е образованието. Приоритет на бюджет 2014 е образованието. Не само, че не ни намалиха бюджета, а напротив, увеличиха го с 100 милиона. 100 милиона, които ще бъдат вложени в образованието. И тук е нашето място. Да видим как да разпределим тези 100 милиона, така че да има ефект от тях. Къде да ги сложим, кое да подкрепим, кое да засилим, за да можем наистина да имаме ефективност и да има добри резултати. И втория важен момент, освен бюджет 2014, това е стратегията за развитие на висшето образование. Тази стратегия ще определи нашето развитие, развитието на висшето образование, на вас и на вашите последователи, на следващите студенти от 2014-2020. Знаете, оперативната програма за първи път Министерството на образованието и науката, благодарение на усилената работа в последните три месеца, ние успяхме да защитим тази оперативна програма. И тя, така да кажа, в 99% е факт. Приветствам инициативата за нов закон за висшето образование, защото това е крайно необходимо. И като член на студентски съвет искам да ви обърна внимание и на тази част от него, която ще визира и студентските съвети, защото ние смятаме, че националното представителство на студентските съвети в сегашната си форма не работи много добре и една закостенява структура с огромно финансиране. Т.е. нужна е, може би, една по-гъвкава форма на координация на студентските общности. Разбира се, финансирането е най-важното нещо, може би, когато говорим за висшето образование, за неговите проблеми. В тази стратегия за висше образование, която вие обещахте да бъде изработена, според мен трябва да бъде заложено поне 4-5% от БВП да отива за сектор образование. Вие знаете, че нашия Софийски университет пострада най-много през последните години. Субсидията му беше урязана с 1/3. Базовия норматив за глава, за студент, беше намален от 963 на 693 лева. Като беше допуснато 2/3 от тази сума да се заплаща от самите студенти чрез студентските такси.